Кристиан му връзва. Няма нищо. Кой Кристиан го вкара? Да. Според мен. Не, Кристиан, той е? Или Макс? Мене Кристиан го вкара. Ясно. Отдолу. Долу може да не го снимаха, ама поздравлението. Да. А много е грозно, много мачо се виждам, не си смисъл какъв спорт е. Какъв удари, нали? Бащата, майката на някой да псува, със си дете. Ти къв, си дете, какво правиш, е много грозно. Това като тия с вратаря, помниш ли? Помниш ли миналия дух на Слави? Аре беше, играем ли сега? Какво ще правим до баща му? Да, това беше ужасно. Това да не е Чехов! Не. Така ми се видее. Тя никога не се запомня. Пак. Вътреш го там, бе! Не, махайте от там! Някой иска ли дух? Да, аз искам. Добре, бе. Карай! Благодаря. Да? Аз какво направя, момче, бе? Добре, бе! Малко на волейбол добър ден. Ей, какво го заплещам? Ей! Пак налиташ! Ей, на добавам! Ей! Узнати си те и казвам си какъв си. Добре, бе, Макси, бе! Вкарай му е тая! Ей! Аз ще някой отзад върна да я... Това го гласиш и замрежиш. Ага. Глей, някак си. Браво, аз какво снимам, бе, братче, бе? Естествено, пак съм на някакъв... Айде, Криш! Айде, Криш! Айде, снимай го! Пашка! Заспай, бе, чуй! Това му стана, бе? Кай, Пепи! Кай! Правите какво си ли го бил? Машата, абе, то смисъл... Не, взимайте! Абе... Кой да си ме не знам? Не знам. Звъниш ми се. Ало? 4-1 за нас. Само вратаря има право. Значи ти правилника, Цецо! Малко по-бързо. Дуспа. Е направил гол, бе. Служебен гол. Абе, това са 2 минути, бе, Цецо! Ти каква публика? Правилна играта, затиска шайбата. Аз знам вече кой е този казка. Това ще покая се ни бели. Цецо се увиси. Бях глътнат! Малко водица. Един ситен. Браво, Чехо! Как ги ловиш? Как се върткаш? Кога да жина ти, Оля, как тя хващаш? Мале, вие сте много дразнащи. Браво, Чехо! Това е тренировка за Чехо. Това е тази шайба, бе. Тази шайбичка много малко ми изглежда. Това 3 минути ли са или 3 секунди? 3 секунди. Айде!